Знаете ли, че пътладжаните са плод? Не. Стойте до края и ще научите още 9 умопомрачителни факта за този любим зеленчук, които ще ви накарат да го гледате по нов начин. Готови ли сте да се потопите в света на пътладжаните? Факт 1. Пътладжаните съществуват от над 4000 години. Пътладжаните не са ново откритие, произхождат от древна Индия и са култивирани в Китай преди повече от 2000 години. Звучи като нещо специално, нали? Факт 2. Пътладжаните са плод. Да, правилно чухте, пътладжаните са вид плод, известен като горски плод. Забавно, нали? Те са в едно семейство с доматите и чушките. Факт 3. Многообразие в цветовете, не само лилави. Пътладжаните не са само лилави, има бели, зелени и дори черни сортове. Ако не сте виждали бял пътладжан, значи пропускате нещо интересно. Факт 4. Те не са токсични. Чували сте, че пътладжаните са отровни? Това е мит. Всъщност, пътладжаните са богати на фибри и хранителни вещества, които помагат за понижаване на холестерола и регулиране на кръвната захар. Факт 5. Съвършена храна за вегетарианци и месоядни. Пътладжаните са любимци на вегетарианците, но знаете ли, че те също се съчетават перфектно с месо? Подходящи са както за яхни, така и за грил. Факт 6. Те са богати на антиоксиданти. Пътладжаните са пълни с антиоксиданти, които помагат да се предпазим от сърдечни заболявания, рак и дори когнитивен спад. Факт 7. Насунин – защитникът на вашето тяло. Пътладжаните съдържат съединение, наречено насунин, което има мощни противовъзпалителни свойства. С други думи, пътладжаните могат да помогнат в борбата с възпалението. Факт 8. Пътладжаните помагат срещу стрес и безпокойство. Кой би предположил, че антиоксидантите и витамините в пътладжаните могат да помогнат на тялото да се справи с стреса? Включвайте ги в менюто си. Факт 9. Гъвкавост в кухнята. Пътладжаните могат да бъдат печени, сотирани, гриловани, дори добавени в супи и салати. Гъвкави и вкусни, какво повече може да искате? Факт 10. Продължават да се развиват нови сортове. Дори след хилядолетия учените продължават да създават нови сортове пътладжани, всеки с уникален вкус, текстура и ползи за здравето. Заключение. Това бяха моите 10 умопомрачителни факта за пътладжаните. Кой факт ви изненада най-много? Споделете в коментарите. И ако обичате такива забавни и полезни видеа, не забравяйте да се абонирате и да натиснете камбанката, за да не пропускате нито едно видео. В следващото видео ще се гмурнем в света на екзотичните подправки. Не го пропускайте. Благодаря ви, че бяхте с мен. Use Healthy Life Gaming Taxman as watermark text.